Хабиби? Хабиби Шухда. Я, Хабиби. Играем сега на Хабиби, ще ви пусна. Виж сега, ще ви пусна на Хабиби. Айде. Айде, играеме на Хабиби с тези красавици сега. Виж какво става. Айде, Рени, айде, Нефес. Айде, не да цъкаме момичета. Играеме срещу други момичета, тук сега. Италия. Ще се базикат с нас, ама аз ще им викам някакви и ще ги бием. Диджи Енрико!